И добре дошли. Така ли? Така ли? I am Мастик мен. Прекрасно. Ти комически много хубави. Ходи ли си Холивуд? Минава ли си оттам? Минава ли си? Минава ли си оттам? Гледай си междуземни войни. Междуземни. Ето, дай самките, ма. Дай самките. Твоите приятели конкретно те ни търсили много пъти. Дай ги. Гейц. Нова сделка. Аз вземам И позиция. си ви падни самката да мога. Необходимо назад. Това ли заредни? Дай дървото. Дай дървото. Властите Дай дървото. да започнат процедура по депортирането му. Майсто! Махни стола, бе! Коля! Гледай ли сте? Twin Peaks! Гледай ли си Twin Peaks? Гледай ли си? Гледай ли сте го, а? И гад, Джак! Не знам. А планетата маймунки? Планетата маймунки? Айде толкова. Екшън!